Скандално, Вселенският патриарх Вартоломей е отказал български владика да служи в българския храм свети Свети Константин и Елена Фодрин. Това съобщиха от Синодалната палата. Информацията беше потвърдена и от дирекцията по вероисповеданията. По тази причина на тържествената света литургия по повод 150-та годишнина на църквата ни там са служили само редови свещеници. Но не и Старозагорският митрополит Киприан, който е член и говорител на Светия Синод и председател на Синодалната комисия по църковния проблем в Украина. Явно това е някакъв вид натиск и дори наказание за принципната позиция на Българската православна църква и на желанието на Светия Синод да действат по канона, а не да се водят от разпорежданията на така наречения Вселенски патриарх, който помогна за разкола в православния свят чрез не неканоничните си действия в Украина. С висока степен на вероятност, именно желанието за рекет е причината за скандалния отказ български митрополит да служи в български храм. От синода на Българската православна църква се изпратили на Вартоломей седмица преди събитието нарочно писмо с искане литургията в Турския град в неделя да бъде оглавена от български архиерей. Оттам обаче даденият отговор е да служат само четирима български свещеници от Старозагорската епархия и двама певци, съобщи митрополит Киприян пред медиите. За това аз отидох след края на литургията, за да поздравя тамошната българска общност с юбилея на храма, добави той. Според църковните канони, за да служи архиерей в чужда епархия, трябва да поиска разрешение от нейния митрополит. Така се практикува и при посещение на патриарси в друга поместна църква. Правилото въжи и за редовите свещеници, ако искат да служат в друга енория. Въпреки отказа да служа там в качеството си на български архиерей, не е дадено обяснение защо, коментира още митрополит Киприян. Напълно възможно е той да е заради църковния проблем в Украина, тъй като българската патриаршия и българския свети синод все още обсъжда хода и казуса на проблема и не е дал окончателен отговор дали приема новообразуваната църква в Украина, която получи автокефалия от патриарха Вартоломей или не, допълни митрополит Киприян. Като възможна причина той посочи и факта, че през 2010 година в двора на храма Свети Свети Св. Константин и Елена в Одрин българската общност издигна бюст паметник на екзарх Йосиф, човекът, който направи така наречения български велик ден за отделяне на българската православна църква от Вселенската през 1860 година. До сега на митрополит Киприян не е отказвано да служи в българските храмове на турска територия, които са под юрисдикцията на Вартоломей. На 12 май тази година той освети позлатения купол на нашата църква в Одрин, Свети Георги, и позлатения кръст на храма, като в съслужение с него бяха и гръцки свещеници.